Лакшми е 30 годишна жена, която успява да избяга от изпълнения си с насилие брак преди години, за да започне от начало живота си в Джайпур. Тя работи усилено и става прочута из целия град със своите изящни шарки, които рисува. Романът изрисувано с Кана ще проследи историята на една жена и нейната борба да се реализира в общество, лутащо се между традиционния и модерния свят. След като се установила и изгражда новия си живот на чисто, пред Лакшми не остава нищо друго, освен да сбъдне най-съкровената си мечта – да бъде независима и най-накрая да притежава собствен дом. За зла участ, бившия и съпруг я е открил и проблемите от миналото започват да се връщат един по един. Ярък и завладяващ, романът изрисувано с кана от Алка Джоши ни отвежда на вълнуващо приключение в Индия, такава каквато е – цветна и покоряваща, но и жестока.